my thoughts? Can you feel my soul? Can you save it too? Not the one that I need to stay high on my feet. Don't need you to succeed. Can you feel that hate that runs to you? Can you feel it too? Wanna lie to me, you must change the vibe. Must be with your drugs, it will be just fine. Never see yourself just the way you are. Come back and cry for me, cause you've gone too far. Wanna lie to me, you must change the vibe. Must be with your drugs, it will be just fine. Never see yourself just the Hello my friends, I'm your friend Ronaldo 77 и това е новото му оцеляване, което се казва Lazy Survival. Така, и в това оцеляване е малко много странно, защото само да ви покажа първо, сам да убия овце с гъба, цепя овце с гъба. Така, добре, аре бе, мири бе, така е. XP. После ще го бе. И в този world, който е много странен, хора са обединени почти, т.е. всички възможни светове. Първо, искам само да го гледате хубаво. То може на Array минимапа. Така, снежен. Блато. Да, снежен, блато. Пустиня. Така, малко мъничко напред. Тук някъде беше. И тук ще видите след малко. По мой спомен. Добре бе. Се обърках вече. Абе, тук някъде имаше. Ето, тук е обикновен с брезички. Тук някъде силно е джунгла, май беше. Но се тая. Така. Нямате мълчание. С зомбите ли ще играем? С зомбите да играем, само че... Опа, не, тук. Че Джастин Крипър ще ме уби. Че ме страх. Айде умирайте. Че да, мои. Сега много бързо трябва да си взема едно дръвце. Пре никой няма да ме нападне, предполагам. Или ти... Шибано зомби. Писфул. Обичам писфул. Защо ми лаги толкова зле? Да, коментирам клип. Съжалявам. Залага. Така. Трябва... Не, всъщност... Се тая. Какво и говоря въобще? Добре, бамбу да взема. Той заханата стига да има. Тук пък се пресечат нормален свят с... хора, да ви кажа, живеем се на нормалното място. Но... ще живея на едно такова средно място, само че... Тук никъде няма дървета, за жалост. И там. Лак.
Така. Обичам такива места. Да живея в горички. Окей. Един момент. В принцип аз играя на тини. Много обичам да играя на тини. Кеф ма. Седнал съм в мъгла, брат. Окей. И сега почвам, тук си направя някаква къща. Не знам точно как се казва. Не, да, лези. Така, хора. Продължаваме. Тези гъби не знам какво не са. Айде време е да си направим workbench, такива глупости. Тъй. Още едно медведе. Окей. Имам дръвца доста. Така. Да се наместя. Сега първо. Опа, да бе. Опа, какво правя, бе? Така, първо една брадва. Плюс една кирка. За сега само. Айде. Че не ми разбира какво искам да му кажа. Така. Що пак ми лагва, бе? Мадафака с 20 FPS. Те сега станаха 30. Сега първо си вземам обикновени лудс. Но после... Човек... Стига, бе. Окей. Айде един стак да направим. И да почваме къщата, която ще бъде по моя дизайн. Аз правя яки къщи. Не искам да се хваля, май така. Сега за по-лесно копане ще направим една лопата. Така. Сега от едно място и от тук. Така. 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 Окей. Сега и от тук. Копаем. О, да, хора! Не, те не трябваше да копам нищо. Първата ни находка е кол, дами и господа, който си направим осветление. Тъж да взема малко санд от пустинята, мара. Окей. Чуй се ето така. Shit, motherfucker. Само защото става много бавно. Ще направим една камена кирка. Камена кирка. Опа. Оп, оп. Хора, много бавно става и ма мъчи. Така. Оля, густа. Така. Окей, сега. Къщата ще бъде яка, казвам ви. Та много колец имаме вече. Ще имаме, като го уберем. Опса. Айде 22 кол на едно място. Е така още малко. Супер находка, бе. Ай си ктир. Колница. Село колище е това.
Не ме ще ми се изхъви кирката от такова, бе. Го правиш така. Супер, ще имаме кол, ще направим малко торчес. Така. Monster, you and me and I know you want. But I'll wait on you with the fun you I'm a monster. Човек, ти базик ли справиш с мен? Тя ще видим колко кол сме събрали. Ще станах 3 лева. Бахти. Четири 6 плюс 8 за торчовете. О, още не са свършили. Хубаво. Добре, ще тук свърши. И сега тук малко продължаваме. Айде. Мъчението свърши. Така. Сега тук искам да го запълня. Така. И аз за главната стил забравих. Аз бях тръгнал за Cobblestone пък. Че няма тук да го взимам и от тук някъде. Не бе, човек. Ако не бях длъжен да го взема, нямаше да го взема, ама. Стига бе, човек! Те сме подлодиха такова, гати Майнкрафта, дете. Само да я кажа, не обичам подобренията на Майнкрафт. Не знам, няма кефет. И затова аз играя на 1.3.2. Кеф си ма. Всички са луднали по новите Майнкрафти. Показвам ми. Найма кеф този. Сега ще преброим на бахче да надхвърля стак. Тоскова бахче. На едно място гледа. 50 000 кола на едно място. Са 2,18. Плюс 60 стаки, стак и 17. Не, тук е. Само да взема още малко. Cobblestone. То вече силно се е стъмнило. Малко забрах да убия тези овци там и сега какво ще правим. Сега силно след малко някакше ми нахлуе. И започнах да снимам с повече фапасата. Така, 23 Cobblestone. Сега обичайното нещо правим. Така. Сега започваме. Къщата ще бъде тук. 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 И тук. Да, още едно купче. Човек. Мама дразни през вечерта да работя, ама... Така. Опа. Нещо. Така. Извините ми, че съм малко заспал. Сорка. Така. Това всичко ще бъде
Аре в дърво. Ко правя, бе? И да, съжалявам за свършването на... Това трябва да я кажа, трябваше да я кажа. За жалост, свършването на хубавата им поредица Jungle Survival, която беше много яка. Но, свърши. Защото исках да направя нещо, но... Добре, ще ви разкажа цялата история. Исках да направя джакузи с Netherstone и... както се кажеш там, с Netherstone и с... да подпаля Netherstone и отгоре да сложа вода, с едно изля пара и така подпалях оградите и са подпали всичко. И затова свършвам Jungle Survival. Sorry. Така. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Окей. Имам още малко дърво. Тук всеки знае с какво ще го направя. Естествено, че знае. Така. О, yes, санд. Ще ми трябва за стъкла. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, значи 12. И точно ми стигат. Така. Сега къде ги разположим? Значи... Сечих съм. Защото те, нали... Един минут. Така. Окей. Тука. Това. Тука. Окей. Сега тук ще изпечем санда. Малко да светли. О, аз имам торча за. Така. Така. Добре. Малко не се вижда, извинете. Просто нямам легло сега и... Така. Епизодът няма да бъде много дълъг, само за довършването на къщата. Окей, сега дървото ще ми стигне. Сега тези двете ще ги... Не, всъщност това. Окей, ще ми стигна за една врата.
Така. Yes. За глас панел. Да. Не бе! На умбус съм голям. Така. Окей. Така. Сега трябва още едно санд да взима. Така. Така. Сега през това време ще направим осветлението. Така. Така. Тук средното. И тук. И тук. Чай, така. Малко тъмно се вижда за това. Без това и такова се щадя това, чуете. Така. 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 И хубаво парти. Така. Окей. Вече свети. Сега да довършим. Лага. Четири. Имам една идея странна, не знам. Така. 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 И без това не трябва да ги изхабя. Йоп. Готе. Yes, съм на. Много ги обичам тези дървета. Страшно са яки. Аз така ще направя пода, ама не е така нагоре. Ами, сега ще видите как. Все. Окей, тук така, така. Така. И сега. Така. Много общо стане. Омага, Сега. Сега искам да направя така. Омага, това е едно и също. Окей, тук е нещо. Извинете. Окей. Това е невъзможно, трябва да се чупя панелите. Ще го направя така. Mine, I'm gonna let it shine. Baby, a lot of mine. I'm gonna let it shine. Окей.
Мага. Така. Значи така. Абе ти бъзък ли справиш, бе? Да, бе. По-далечната страна. Сетих за така, бе. Аз съм бил страшно тъп. И това ще го чупя. Така. Сега просто е така. Е така трябваше. Е цялата по-далечната страна отиваме. Правим така. Така. И тук. Окей. Така, сега, значи. И така правим. Тук едно. Тук едно. Тук едно. Год стана. Така. Чухте някой ми звъни един момент. Не, те ме просто бяха някакви хитари. Един мой приятели. Все тая. Сега тук мисля как да направя. Цък. Първо ще взема две бреза. Яха. Точно ми се изхъби кирката, тъй че. Да не ми дрими. И аз кирка, лопата, брадва се тая. Аре бе. Цепи, да пораснеш. Така. Супер. Така. Ома фъгъе. Така. Окей. Сега. Какво ще аз слам тук? Значи. 1, 2, 3. Да. Сега само е тук. Правим такова. И тук така. Окей. Така. Добре. Всъщност това ще го обработя. Ще го сложа тук и тук. И сега да си крафнем. Какво си крафнем? Тъй. Една камена кирка. И с нея ще изцепим ето дърво. И сега това.
това, това, това и това. Така, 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 така. Zoom are the best, моето момче, Монтоя ще те кръстя, а сега... О, забравяш, че няма, бе! Така, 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 така. Окей. Хокей. Ще направя за мъничко едни стълби от дърт. Значи. Така. Така, така. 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 Окей, сега джампара. Ще ви покажа как се джампва. Тази брада е готина. Чай сега да намерим малко брезички. Виждяхте! Така. Окей. Хокей. Сега ето го обработваме. И пак 23. Ти готина къща на мореща. Йеп, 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 Gangnam Style. Gangnam Style. Оп, оп. Gangnam Style. Gangnam Style. Оп. Така. Сега ми дойде една идея. Така, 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 така. Омага, бе. Сега тук си изпече малко кабелстон. Така, още едно. Учукен бачи инстини джоги ньоджа. Де проблеми не путко инда йоджа. Те. И сега какво ще правим? Окей. Окей. В всеки случай ще ги обработим. Така, окей. Hello. О май гад! Всъщност то трябваше да ги обработим, защото те пак може да ни стигнат. Защото нали трябва тук да ги направя за кръста. Така че няма много смисъл, но така има, бе. Така. Окей. Гот. Искам само да проверя нещо. То stone. На 2, 3. Motherfucker.
Така 7 от всякъде. Окей, схванах се сега. Тъй, още се пече. Right jack, right jack, right jack, right jack, right jack, oh this way, right jack, right jack, right jack, right jack, right jack, oh this way, oh this way, oh this way. Хора, скоро ще приключвам, само да оправя талана и който ще бъде също готин. Тази според стана гоц. Аз обичам да правя много порици, но не искам да правя много порици, защото искам да продължавам. Не 1000 нови, ами да продължавам другите. Добре. Така. Така, прести време. Се починим малко. Овце тук някъде има ли? Че не събрах достатъчно вълна. Окей. 4. 1, 2, 3, 4. Много готино осветена къща. Ей, тези глупости сега ще ги махнем. Не трябват. Само ще направим един. Ще ме извинявате. Ще отида малко в първоначалното място, където бях. Но това не беше насаме. Ето го. Изчакайте един мен, че ми звънят. Завързва отново. Ами обаче трябваше да ям и сега ям. Супер кисло. Те. Но хора не могат да намеря овце. Което е фък. Овце. Видях, бе. Мишондри. И сега почнах да удрям. Здравей! Здравей! Здравей, здравей, здравей! Как си днес? Ще ти продна. Здравейте, дами! Вампири ни сме, сладки мънички вампири, само нощем плашени, колко страшно. Ари, умри, бе! Така. Сори. Мисля, че беше насам. Съм сега като най-големият тапак да не съм. Ето е и другата част, която исках да ви кажа. Частта с джунглата. Значи има пустиня, блато, нормално
зимно и джунгла. Мадафака, нали? Мадафака на матрак. Чайте, само си хапна малко крембриш. Един момент. Пак някой ми звъни, извините.